От една страна е доста облегчаващо, като намаляваме, защото си тръгваме една по една, а все пак трябва да стигнем до финала. А от друга страна, пък колко сме по-малко, това означава, че на всеки коктейл повече от нас успяват да общуват с Евгени, което не ми харесва. Хубава вечер! Благодаря. Как сте, момичета? Здравей! Добър вечер! Добър вечер! Как е настроението? Супер! Супер! Радвам се, радвам се. Днес, така и аз съм в доста добро настроение и мислех да дадем тема на вечерта. Също от начало. Искам днес да си разказваме най-забавните и най-готините истории, които са ни се случвали. Искам да ги чуя всичките истории. И да не спрем да се смеем. Направо да си направим бръчици около очите. Аз съм пръв. Аз от бръчки около очите не се притеснявам. Дайте ми повече. Сещам се за една история. Може би беше втория път, когато отивах към щатите за концерти. Имах полет с то малко стана Air Chance. Защото каквото можеше да се сбърка с този полет, се сбърка. Минахме през Париж, като пристигнах в Бостън. Вече закъснявам, защото там трябва да хвана още един полет. Аз не съм ходил до тогава на този domestic terminal. В момента, в който ти се чекираш, те почват, по някое време трябва да те извикат, за да си оставиш багажа. И седа си, то времето си минава, полета наближава и по едно време едно име се задържа. Почвам да се заслушвам, започвам да се оглеждам кой пък този човек. Човек ли е, нали, мъж ли е, жена ли е? Казва, Евжена и Женшив. Евжена и Женшив. И така. Казват, може би в 5-6 пъти, аз си седа и ми просветва изведнъж, че съм аз. Аз ако вземам пари за всеки път, когато ми объркат името, щях да съм милионерка до сега. Всъщност заради това произлезе ПАМ, защото бях планета, пелмена, палма, първолета, павлина. Мога да избравям още много. На мен дори успяха да ми направят резервация на името БАМ. Бам-бам-бам. А на мен фамилията ми е Папаркова и когато правя резервация за някъде, винаги казват как Пиперкова, Попаркова, Шишаркова, Паприкова, Папаракова. И винаги казвам второто си име Викторова за по-лесно. Затова като си търся мъж, може би си го търся и по фамилия. В кръга на шегата. Генчев, да нещо. Генчев и добре. С намигване. Добре. Просто Поли си е Поли тя, дори когато просто обяснява нещо нормално, пак е супер забавно. Момичета, вие сте по-тихички тук, защо не сте? Кажете някаква смешна история. Оле! Мики, ти си. Оле, разкажи у нас и моля те! Това не е смешна история. Хора, така, когато спотлайта е към мен, не мога да се сетя, но... Мисля, че трябва да си го кажете насаме. Да, да, да. Добре. Чувствам се супер щастлива, че Евгени ме кани на среща. Всеки момент прекаран с него ми е любим. В Холандия студентски живот. Живеем в общежитие и аз му си харесала едно момче. Той не знае още. Не. Една приятелка ми идва на гости и аз трябва да я отворя. Обаче трябва да сляза додолу, за да я отворя. И съм с едни чехлени джапанки. Okay. И съм нашикато отгоре с едни такива мъжки боксерки, защото аз с мъжки боксерки. Но чисто нови, аз си ги купувам. И тениска, бе, просто... Купуваш си мъжки. И подай такъв хлъзгав, нали? Аз усещам и в един момент, нали... Хлъзгам се, обаче по-силно. И е така назад падам. Бам! Плос. Плос по гръб. И в този момент 15 човека до мен и най-отпред момчето, което ме кепше. Да кажем, че това момче повече не си плува. Не говорих с него особено. Срещата е
много забавна, готина. Аз винаги супер много се отпускам комуникацията си с него, но в същото време се и притеснявам, абе той е мазал. Аз като съм бил в Холандия, помня, че защото аз бях в севера, там гъто го произнес като х. Да, Хронинг. Да, Хронинг. Не мога, ти го помниш по-добре. Хронинг. И помня, разказвам някакви смешки, някакви вицове си разказвам. И те в момента, в който почнат да смеят, сякаш се задавят в нещо. Да. Какво ти става? Ужасно е. Тъй като говорят английски, да. Ужасно странно е, но симпатяги са, нали, холандците, обаче как ще, не знам как ще заведу холандец при майка ми, почне така да и тя ще се оплаши за него. Загрижна ли си за мнението на майките? Да. Не на 100%. Трябва да одобрение да има. Аз съм ти казала на теб, да, че ти си одобрен. Минал си теста. С Мика винаги разговорът е лек, забавен, но ми се иска да се оттърси от това притеснение, да можем да задълбочим разговора.